Първокурсниците в Шуменския университет за сега са 1326. Това са 95% от плановия прием на учебното заведение. Сега, само в три бакалавърски специалности все още има свободни места. Въпреки всичко очакваме до 25 септември, тъй като имаме прием на документи за магистърските програми. Той е процент да се повиши в приема. Въпреки нашите опасения от ситуацията относно епидемиологичната обстановка, кандидат студентите проявиха така голяма инициативност през лятото. С решение на Образователното министерство отпаднаха таксите за някои специалности. В Шумен те са 14. Всички места вече са запълнени. Това, разбира се, провокира голям интерес в кандидат студентите и до голяма част изпълнението и запълването на тия места се дължи именно на това, че няма да заплащат такси. Да се изкараме на магистратура все пак безплатни да са семестрите, това е идеално улеснение за студентите. Тази година обаче има и нови размери на таксите след решение на Министерски съвет. При обучението държавна поръчка те са с 20% увеличение. Двоен е скокът при платената форма. Най-неприятното е може би за студентите, които вече са втори курс, тъй като те са при заварено положение, но въпреки това ние трябва да се съобразим с нормативните документи и да се съобразяваме с това повишение. Тази година в Шумен само първокурсниците ще започнат лекциите присъствено. Всички други ще учат дистанционно.